Гледаме новините по BTV. Във варненското село Игнатиево живее 5-месечният Версаче, кръстен на модния дизайнер. Детето е родено от 15-годишна майка и баща на 18. Аз за малко да си помисля, че е рожба на последния писък на модата. Версаче, айди баба. Айди баба да изтъчеш едно смокинче. Таткото с гордост носи в телефона си снимка на бебето с името. Странно как не го е написал Версач, но да чуем откъде се е вдъхновил таткото за това име. Версаче, нежно име. Какво знаете за истинския Версаче? Не знам, че истинския Версаче злато, такива работи. Злато, да беше бакър или алуминий, разбирам. Не знам, че истинския Версаче злато, такива работи. Аз си го държа като ценна работа, зато им сложим като Версаче. По-добра обосновка не бях чувал. Георги чака и второ дете, което ще кръстят Гучи. Представям си как ще го викат за вечеря. Гучи, Гучи, Гучи. Роднините му също с нетипични имена. Чакам дете, ще го кръсти Армани. Тези много модна фамилия се извадиха. Ще трябва да шият дрехите на цялото село. А кой е Армани? За дрехите. За дънки, за яките, пълтенца, Армани и това. Версачи беше за златото такива работи, а Армани за дрехите той. Не знам, че истинския Версаче злато, такива работи. А кой е Армани? За дрехите. За дънки, за яките, пълтенца, Армани и това. Мисля, че вместо кметство на това село му трябва моден подиум. От модните преминаваме към артистичните имена. Борени минути преди да се роди малката Ферхунде, майка й гледа поредната серия на Листопад. И отидах на родилното, помислихме с мъжа си да кръстим Ферхундето от филма от Листопада. И решихме и стана. В общината явно не са големи почитатели на Листопад, защото вместо Ферхунде са го записали Верхонде. Като отидах, за раждането да взима, защо е Ферхунде го кръстихте, защо не е друго име. И ние казахме, обичахме това име да правим. Ама и тези роби така се изказват за кръщаването на децата си. Все едно не им дават имена, а им лепят етикети. И ние казахме, обичахме това име да правим. Аз си го държа като ценна работа, зато им сложим като Версаче. Да са ви живи и здрави дечицата и да забинат и Ферхундето, и Версаче.